Здравейте и добре дошли в едно ново видео, което днес ще играя Тривиадора. Така, ако ви хареса видеото, може да оставите едно харесване и да се абонирате за канала. Така, също може да напишете още на какви игри да играем. Аз ще играя Тривиадора, Brawl Stars, Minecraft може, но може да напишете още на какви. Така, днеска ще направим две къси игри, така че да започваме. Ако не сте гледали първото видео, което казвам пред вас, няма какво ще е в този канал, може да го изгледате и там пропуснах, че да кажа, че и петък ще има гейминг видеа, така че може да се абонирате. Така, две къси игри ще направим. Колко български писатели? Един. Нула! Как нула, бе, не беше ли един? Не. Нула я. Тъп. Така. Разговаря дата през август е 5 август. Не, 6 август. Не. Близо бях. Просто стреляме, това е никаква идея. Така. Ами... повече. 56 вече. 52. Със сигурност жените в България са повече от мъжете. Да. Кой вече родили в финалите? Седми вече. О, къде? Те по 14-15 къде там бе. Така. Взем цяла Южна България. Не. Да, юго-источна. Така. Бургас е. 3 са. Точно така. 3. Ето. Ако не знаеш, 3. Време е така. И сега време за атакуване. Така. Сега. Взимам тук да се свържем местата, че е известна песен на една българска роза. Това нещо е. Баша Христо. Добре. Добре, песента е. Това бизнес. Да. Добре. И това си връща. Йохан в някакъв дай. Колко са болести по земята според древната тибетска медицина. 5. 404. Да бе, да. Ще ги изборя всички, ако даже никаква идея какви сте болести. 404, кое ще почне? Писателят. Ами. Да. Ай, те са близичко, бе. Право, близо. Така. Айде, бе. Банан. Как? Каква е, бе? Започва Великата октомврийска революция в Русия. 1905. Добре, нека да видим така. Може да взема това. Айде. Добре. Преходен Левски на Васил Кунчев произвел факта, че... Какво е? Прескочил голям ред. Колко са последните реки в Саудитска Аравия? Няма реки. Няма реки там. Няма реки, така. Синия е време, така. Какво са формата на конкурса? Евровизия. Конкурс за песен. Добре. Последва решение за първ път участва в състезание, 800. 1900. Много късно е, какво
И то няма аз пък да видим басов ключ. Съндъчето си инструмент. Неща, бе. Така. Как наче сглеждането от те много бързо, бе. Как е да... Стоп! Стоп! 100 километри. Така. Кой е първи? Синия е първи, но няма да е задълбонено. Кон, Боб и Адели. Това Хевлет Паскарт. Хевлет Паскарт. Не знам. Добре, явно там ще бъде. Така. Нил Армстронг космонавт. Така. Зеленчко, кой да взема? Синя, така. Как другото на града наричал българи Цариград? Константинопол. Това е Истанбул, така. Къде се намира Венеция? Венеция, Испания. Италия! Втори съм. Не, трети съм. Не, втори съм. Сега се използва Артур, съди, че колко време е най-голямото тегла. Стоп! Джай бе, чакай бе, чакай. Какви са тези грам? Космета, акордеон. Те бях. Те са по-лесни. Имаше едни... Така. Ще направим още една игра. Още една игра. Още една къса. И... Къде е папагал? Игра за класиране, къса игра. Къса игра за класиране. Нещо според мен тази игра вече няма играчи. Това е... Тя е по-зле от Brawl Stars вече. След апдейта. Така. Защо сме толкова близо всички? Така, нека да видим. Толкова. По-рано е, сигурно съм. Аз съм най-близо, стига бе. Така се прави. То всъщност започват. Ето бе, гаднето. Ето да са. Колко са процента език в Мексика? Два бяха. Един! Как един бе? Не. Колко на навършени години е била Жана Дарк? 4. 19. Жана Дарк. Добре бе, то може ли под... Добре. Така. Каква е температура топене на цинка? 200 вече. 200 и нещо. 419. Близо. Добре. Сега той ще види. Това зелено нещо го няма. Това не знае какво прави. Така. Сега синя ще го чупя. Роден Тити Пазов. 1976. Беше там на Пилов. То да бе, то много познава нещо, то хитрец. Сега да почвам. То зеления, ама то първо зеления тук. Няма смисъл от него. Найде първо да си освобода. Това е християнска реликва с съхранява от правата свети Йоан Кръстител в Торино.
парче от кръста на... О, боже... Не, никак ще съм звучи. Така. Зеления сега ще е. Артишок. Растение е верен отговор. Ако вижда с нокаут. 3. 11. Трябваше да слова 8. Добре. Този зелено се връща. Повече от 3. Така. Момче. От синя са. Лондон, Великобритания. Не е София. Не е България, изобщо не е. Лондон. Така. За сега синия е първи. И зеления е трети. Което е хубаво. Поне той сега ще го взема. Сега ще ни главна избора Илиада и Одисея. Омир. Така. Синия в момента. Синия. Давай, синия. Добре. Челното семейство, които са трите класа пчели. Работник, търте и матка. То зеления пак го няма. То зеления се отказва. На Белгия, Брюксел. То зеления се отказва, ужас. Брюксел. Айде още една кой да се занимава това. На просветата и културата. САЩ е това, САЩ. Не е България, САЩ. България? Да. Да, ден на просветата и културата, ден на националната. Добре. Ден на този ден на просветата и културата, да, добре. 24-ти. Се намали кулите. Атома. От кръста Яна Маринова. Да съм се уче. Там. Ей, с 2 години бежо. Айде. Да знам което е. Код политика на Организационна прес. Малко 47 000 немски и австрийски военнопленници от Русия. Бейкър. Фритюр Нансен. Фритьов Нансен. Добре. То зеления го няма, отказа се момчето. Така е му този човек, като се заспал. Едно ясно на кола рибник, къп са той. Пластърва. Саран. Чай Шаран, да, той и двете са Шаран. Добре. Ама продължавам да взимам синя, да. Ето Миньор. Перник. То там, да. Миньорите са били в децември. 4 има се човека, знам го. Добре, 6. Пак, топа 11, къде е деца, 11 деца. Какво означава латинските дракодромен... Многодоличка и спяш Драко. Драко дърминен си най... средния диаметър на лъв капиляри. 10 сантиметра. Без Джокер! Айде! Гледай си работа. Добре. Приключихме. Значи, това да видеото. Ако ви харесва, може да оставите по един лайк и да се абонирате. Каним ви на къмпинг и караванинг експо от 12 до 14 април в София Ленд. Може да се абонирате за канала. И така.
И до скоро!